е Сириус, някои от най-големите рок-легенди на нашето време. Ози Осбърн, Джудас Прист, Уайт Снейк, Рейнбо, Брайан Мей и дори Андрю Ллойд Уебър. Има 5 внучета, обича да слуша Прокофиев и да градинарства от музикалното студио на дома си. И представяме рок-титана, клавириста Дон Ери. Здравейте, господин Ери. Много ви благодарим за отделеното време. Радваме се, че сте наш гост. Спомняте ли си нещо от страната ни, от предишните ви концерти тук? Много добре си спомням самостоятелния ми концерт в Пловдив миналата година. Спомням си и разговор с Джон Уорд, който ми каза как веднъж се е съгласил на участие в Пловдив, само защото харесал как звучи думата. И като чул, че има място с това име, казал, обязателно трябва да свиря там. Какво чудесно начало на интервюто ни! Винаги е приятно да отидем до София, имали сме и няколко концерта във Варна. Даже съм ходил на един местен фестивал, но не мога да се сетя името. Бях с моята група. Очаквахме около 500 души, а дойдоха около 20 000. Свирихме на градския площад. Беше огромна изненада. Вие правите прощално турне и като част от него ще ви очакваме в Долината на виното на 14 юли. Какво да очакваме? Има ли изненади за българската публика? Ще изсвирим голяма част от новия албум. Знаете, че имаме нов китарист и той внесе нова посока в групата, която много ни харесва. Сещате се, връщане към корените, тежки рифове, много сола. Всичко типично за една стара британска рок-банда. Разбира се, ще изсвирим и старите си хитове. Дон Ери прекарва последните 30 години по турнета с най-големите британски рок-банди. Споделя, че вокалистите обикновено са много дисциплинирани хора, противно на очакванията. Ето на първата среща с Ози Осбърн двамата пият чай. Да, но ние, медиите, често имаме различно възприятие за Ози Осбърн и Ричи Блекмор. По какъв начин нашите очаквания се различават от вашия личен опит, от първа ръка? Да, Ози има невероятна репутация. Отчасти заслужена. Да, той може да бъде много нестандартен, ексцентричен на моменти, но аз пътувах с него по турнета почти 4 години. И за това време той пропусна едва 2 или 3 концерта. На единия просто отказа да се качи на сцената, абсолютно без причина. Даже май го направи само за да подразни Шейран, а не защото не беше в състояние да излезе. Другите пъти винаги сме били на време. Оставете имиджа на страна. Механиката на турнетата, това да стигнеш от един град до друг, е такава, че ти наистина трябва да си на себе си, да си адекватен. В основата на всички е една адекватност, за да стигнеш от точка А до точка Б и винаги да направиш хубаво шоу. Тръгваш си от гримьорната на концерта в един след полунощ, после обратно в хотела, вече е станало 2 и в 9 трябва да си станал, за да оправиш багажа и да потеглиш отново. Свикваш, но не е за всеки. Защо рок-бандите трябва да създават тази митология на секс, наркотици и рок-н-рол? Не смятам, че те я създават. Според мен публиката я създава. Битлз казваха следното. Всичко около нас беше спокойно, приятно, добронамерено, приятелско, мирно. Но навън царуваше хаос, лудост, която не разбирахме. То е като да си в окото на бурята. И един въпрос, който дължа на нашите зрителки. Брак на 47 години. Каква е тайната? Да видим. Да, 47 години. Рецептата е имайте деца. Останете заедно в добро и в зло. И най-хубавото, най-хубавото, което ми се случи. Внуците.
По какъв начин адреналина и удовлетворението, което дават внуците, се различава от този, който може да даде публика половин милион души, примерно? Мисля, че магията на внуците е, че в края на деня просто ги връщаш и си продължаваш с твоя живот. Те носят толкова радост. Невероятно е. Няма книги, посветени на това как се става дядо. Всички ти казват как да бъдеш добър родител, но никой не те предупреждава за това как е да си баба и дядо. В интервюта четох, че през 90-те, в средата на 90-те, сте имали нужда от няколко години почивка. Не познавах децата си, трябваше да се запозная с тях. Каква е цената на славата? Да, имаше такъв период, в който си взех 2 години почивка, за да пиша, но не се получи. Аз съм създаден да съм на път и по турнета. Съпругата ми обича да казва: знаеш ли коя е най-добрата гледка? Да видя двата ти огромни куфара в лоето. Това значи, че ти излизаш, а парите влизат. И всичко ще бъде наред. Но да, взех си и кратка почивка през 90-те. Най-големият ми син, Майкъл, беше много болен по това време. Трябваха му 2-3 години, за да се възстанови напълно. Сега е напълно здрав. Дори по стечение на обстоятелствата, той е продъкшн менеджер на Deep Purple. Което го прави ваш шеф. Да, той е големият шеф. Винаги той е бил шефът. Когато си бил на турне и като се върнеш вкъщи, те посреща голям списък с задачи. Да се бояди са къщата, или да се поправи туалетната, или да се изперат килимите. Нали знаете, в една къща винаги има тон работа. Но вие сте рок-звезди. Нямате ли екипи, които да обслужат тези задачи вместо вас? Не. Знам, че е написана преди да се присъедините в Deep Purple, но моля ви въпрос относно Smoke on the Water. Каква е магията на тази песен? Не знам, това е била първата песен, която записват при пристигането. И дори не й дали име. Нарекли я Риф 1. И забравили за нея. И като завършвали албума, осъзнали, че 10 минути не им достигат да го завършат. Трябвало им още едно парче. Тогава се сетили за този първоначално записан риф и го включили. Някога губили ли сте ума и дума от звезда? Да, веднъж стоях до Пол Маккартни в един пъб в Лондон. О, и до Ринго, те са невероятни. Аз останах безмълвен. Четох ваши интервюта с каква любов и уважение говорите за вашия баща и колко важно е било за вас той да уважава пътя ви. Какво бихте му казали сега, ако можехте? Имайки тази кариера от 40 години и повече и всички големи имена, които са част от нея. Бих му казал: прощавай, татко, трябваше да се постарая още повече. Мисля си за него всеки ден и се чудя какво би ми казал. Най-смешното нещо, което някога ми е казал, е след като дойде на концерт на Rainbow в Нюкасъл и като дойде зад колисите, виждах, че е много впечатлен. Попитах го: какво мислиш, татко? А той каза: това е най-шумното и най-впечатляващото нещо, което съм преживявал след битката при Аламейн. Той се е сражавал при Аламейн. Казах на Ричи Блекмор какво е казал баща ми и двамата много се смяхме. Да, прави сте. Тук човека си има рекорда в Гинес. Deep Purple държат рекорда за най-шумното музикално изпълнение в света през 75-та година. Какво ви предстои? Очаква ни турне. Ще промотираме новия албум равно на едно. И да, турнето е доста дългичко. Продължава до средата на ноември. Така че се подготвяме. Знаете ли, купих си нов куфар. Даже си купих и ново горнище. Искате ли да го видите? Много е хубаво. Какво ще се случи на 1 декември? Нали рок-джиите никога не се пенсионират? Смятам, че бихме могли да помислим за написването на нови песни за нов албум. И прощално турне номер 2. Последно прощално. Прощално на прощалното турне. Благодаря ти, Петя. Беше ми много приятно да си поговорим. Ще ми се всичките ми интервюта да бяха като това. Благодаря ви, господин Ери. Благодаря за отделеното време. Благодаря и всичко най-добро. Чао, чао.
Беше ми приятно. А вие останете с нас.